Спасихме тази площадка от идващата зима. Да играете всичко, което искаме от децата, и площадките навън са чудесни за това. Когато ги правим, но не ги поддържаме, първо, не издържат дълго. Второ, възпитават търпимост към разрухата. Трето, стават опасни. Да, трудно е за общината, но това не може да бъде оправдание. Ще съставим дългосрочен, дълготраен план за поддръжката им. Заедно!